настроение. Самочувствие и футболни амбиции показаха домакините до онази 13-та минута, когато Зоран Янкович, все още спорно до този момент, име е натурализиран сърбин, заместил контузения Димитър Бербатов, но изведнъж оказа се решаващия ход на Пламен Марков. И докато домакините се опомнят, заваляха едни шутове, едни гради, едни контратаки, при които ние, малцината българи и най-вече журналистите на трибуните на Симеон Крал Бодуен, се чудихме да вярваме ли на очите си. Това ли е нашия отбор? Това ли е оплашения Пламен Марков? Това ли са същите момчета, които само преди няколко месеца бяха паднали с 6-0 в Прага от Чехия? Не. Това беше един изключителен тим. Предвожен от стария Балъков, обогатен с младите суперзвезди. Мартин Петров, Стилян Петров. И ето я тази 68 минута. Тук белгийците вече бяха на колене. Кой ли е предполагал, че България ще дебютира с победа на чужд терен, чиста, с 2-0, с пропуснати още положения, с супер изненада, с опровергаване на всички букмейкърски прогнози за сметка на домакините от Белгия. Фактът беше факт. Малко оставаше съвсем да закрушим Белгия, но и това 2-0 беше летящ старт.